Най-опасният въглехидрат след рафинираната захар е този, за който никой не говори. Не е сладко, не е солено, няма вкус и на пръв поглед изглежда безобиден. И точно за това го има абсолютно навсякъде. Производителите го използват, за да увеличат обема на продукта, но без никаква реална хранителна стойност. Става въпрос за изкуствените сгъстители и пълнители. Онези безвкусни нишестета, които се слагат във всяка преработена храна, като малтодекстрин, модифицирано нишесте, царевично нишесте и още десетки подобни съставки. Тези съставки повишават кръвната захар много по-бързо и от самата захар. Например, гликемичният индекс на малтодекстрин е над 100, т.е. е по-висок дори от глюкозата. Създават внезапни скокове на инсулина и резки спадове в енергията. Предизвикват силен глад и колкото повече ги ядеш, толкова повече се еде. А по-страшното е, че повечето от тези нишестета се произвеждат от ГМО култури, третирани с пестициди, и при редовен прием влияят негативно на черевната микрофлора и могат да доведат до стомашни проблеми. Ако просто намалиш консумацията на преработените храни, пълни с тези съставки и рафинирана захар, ще решиш доста проблеми, от които всеки втори днес се оплаква, като подуване, газове, резки спадове в енергията и постоянен глад. Решението не е сложно. Просто продължавай да се храниш така, както хората винаги са хранили, защото тялото ти не се нуждае от храна, създадена за печалба, а от храна, създадена от природата.